Здравейте на всички, въпроси и отговори за пръв път го правя това нещо. Първият въпрос, който съм си избрал. Какви са ти впечатленията от трасето на Сопот като цяло от самата конфигурация? На Сопот всъщност са две трасета в Pro-M, като аз съм повече привърженик на първото, което беше, защото е от бързо към бавно, докато второто, което тази година въведоха, е обратното, от бавно към бързо, има и изкачване, на което някои коли не им достигат оборотите и започват да бесват. При мен това като проблем го няма, но като цяло ми е по-интересно след големия първи завой да метна колата по инерция и така да мина през втората част на трасето, отколкото след инър клипинга да я нагласям и да е на малко ъгъл и да изкачвам някакъв бър. И двете са интересни, и двете си имат своя чар. Мен ако питате, аз харесвам даже едно трето. Случай ми за тази година да карам не в състезателен формат, на тренировка на Сопот. И там карахме като продължение на втория вариант от бавно към бързо и след големия завой просто правихме още един диагонал и правихме и другите завои, което на мене ми допадна адски много като флоу. Предложих го това на организацията, казаха, че е опасно, защото може да хвърлим камъни по публиката. Така че дано един ден имаме и трето трасе там с подобна конфигурация с по-големи завои. Може би това е всичко за тия трасета. Като цяло на Сопот могат да се измислят и други, но винаги безопасността е на първо място. Антонио пита, защо си толкова слаб в RC дрифта? Защото същия такъв е моят учител. Една много интересна тема. Как ти се струва да дрифт карт, след като покара едния уикенд? Въпросът беше зададен преди да отида да го покарам, но наистина уикенда, който мина, се дигнах до Шумен и отидах да го покарам. На пръв поглед, като видиш Мишо и Стоян, Мишо, Модена и Стоян, селаната по колите, ако ги разпознавате, тях като ги погледнеш, те карат близко и плавно и изглежда като детска игра и е изключително удоволствие да ги гледаш как карат. Те са ни свикнали много добре и изкарват максимум от картовете и после аз като се качих в началото беше малко странно да карам толкова на ъгъл, защото тия картове се карат на доста ъгъл. Но на втория ден вече, когато беше през деня и беше топло и вложките им сгряха още повече, стана страхотно за каране. Аз съм изключително доволен от карането, което направих. Като му свикнах, взех да си карам и с Мишо, окей. Реално този дрифт карт е абсолютна революция за мен, защото прави дрифта изключително достъпен. Тоест можеш да качиш от дете до възрастен, който никога си е нямал нищо като представа за дрифта и да го усети за 10-15 минути и да тръгне да го кара. Пистата, която е там за RC Шумен, тя има и наклони и е доста такава технична и самите трасета, които бяха измислили Мишо и Стоян. Така че според мен на едно място, където е равно и нали, така, може би някакъв плац, би било още по-лесно. Поне аз така си мисля, когато няма наклони. Много ще се радвам в идната година това нещо да се развие, да има картове и място за каране на картовете в по-големите градове, защото сега много се оплакват, че Шумен им идва далече. Това е, там е имало условия, оттам ще се започне, но наистина това е много страхотен инструмент за дрифт. Така че много успех им пожелавам, да има повече картове и да се намери място, където да се карат тези картове. Има въпроси, които са свързани с BMX, но тях ще ги оставя по-нататъка. Кое според теб е най-токсичното в тези среди, пита Танчото? Тези среди, във всяка среда има токсични хора. Имало и в BMX преди години, като съм карал ежедневно. Има ги и сега в дрифта, има ги и на работа, има ги във всяка една сфера, където и да съм, но може би моята изолация от тях е била ключа към това
да има възможно най-малко проблеми. Винаги има ситуации, в които няма как да избегнеш конфликт, обаче изводът е, че с повече изслушване и да си излее от срещната страна проблема, по-лесно може да се справим с това, отколкото директно да им се изрепчем и да стане някакъв по-сериозен конфликт. Аз знам, че съм си краен, но гледам колкото повече остарявам да ставам по-уравновесен. Като тази година имаше ситуации и смятам, че доста добре се справих с това, което се случило. Относно дрифта, Таня също пита как започна с тези хобита, какво продължава да те бута да ги практикуваш. Специално с дрифта си беше Токио Дрифт филма. Той беше филма, който аз за първ път видях на кино. Защото аз не бях влизал в кино никога преди това и ме заведаха на този филм. И тогава видях, че от автомобилите може да се направи каскада, която по никакъв начин не е обвързана с времето. Защото преди това всичко, което бях виждал, е каране или от точка А до точка Б, както са ралитата, за време, или каране в кръг циклично. И това нещо на моя детски акъл беше тотално извън вкуса ми. Детският ми акъл по никакъв начин не можеше да види смисъл в това да бързаш от точка А до точка Б или да циклиш в кръг. И когато видях едно друго каране на ъгъл и някакси ме грабна това нещо. Аз тогава вече харесвах BMX-а, той също е стънт и няма нищо свързано с времето при него. И може би това е било общото между тях. Майсторското каране на нещо е общото между двете. Какво те продължава да те бута да ги практикуваш? Точно това да стана по-добър. Защото и в BMX-а, и в колите винаги съм сравнявал себе си с преди. Тоест, примерно сега тази година си правя някаква равносметка на карането ми. Предишната година, въпреки че тази година от към точки е много по-зле, отколкото миналата, смятам, че съм научил много повече каране тази година. И то не е само карането, а и подготовката покрай това как да отидеш дори на една тренировка, защото и на състезание си има голям репертуар по подготовката и колкото си по-подготвен, толкова по-добре се представяш, поне това е моето мнение. И последните месеци гледам много кадри от към зад кулисите, например на Drift Masters, като им обикалят по боксовете и разни други канали, какво точно си подготвят да имат в бокса и как им протича деня. Въобще целият там уикенд на самото състезание, за да бъдат подготвени, да бъдат в час и напрежението да е сведено до минимум, независимо какво се случва. При BMX не е имало такива чак неща, там да, важно е главата ти да е в час, важно е много добре и тялото ти да е подготвено за това, да няма някоя скорошна травма и така нататък. Различно е. Там съм гледал да се поддържам винаги в форма, докато сега мога да си позволя по-нещо да съм схванат или да не съм толкова силен и ще го компенсирам с съзнание, така да го кажем, докато при BMX нямаше как това да стане. Тук играта е много в главата. Това е моето мнение, че при дрифта като се удариш и колата я правиш, докато при BMX падаш и не знаеш какво ще стане след малко. Някой път се удраш, караш още 10 минути, после дадената ти част се подува, било то крак, лакът или нещо и разбираш, че карането ти приключва. Някой път приключва и отраз. Друг път пък има нещо, някакво падане, ти обаче стискаш зъби и се оправяш с това нещо, обаче пък при колите някой контакт може да е счупване на някаква част, дето я нямаш, примерно. Или пък да се чупи нещо, дето някъде го правиш там и всичко приключва, въпреки че си като пилот си технически изправен. Има и един друг въпрос, така Каяна. Върни се безброй години назад и разкажи какво в теб запали страстта по BMX. Тук вече превключваме тотално към BMX. Страстта ми по BMX първоначално беше от играта Dave Mira Pro Freestyle BMX, после видях, че има и Мат Хофман, после видяхме и скейтърските игри и на PC-то тогава ги цъках тия неща, после заех да свалям клипове и да ги гледам как карат предимно парк. И оттам пак майсторското каране ме е грабна, после видях и другите дисциплини с дърта, стрита, но
детския ми мозък си мисли, че някъде има такива паркове. Тогава в България нямаше такива условия. Сега има много хубави паркове и тук. И това ме запали. Намерих в 8 клас едно колело, което що горе ставаше. После намерих друго, което е произведено за тази цел, но беше изключително тежко. Обаче пък заради него заякнах. После, както и тук, колелото олекна. Взех да скачам все повече и повече и да влизам в юношеската си възраст и да стана и по-висок, и по-силен и да прескачам все по-големи неща. И самата среда, която беше в Пловдив, ми допадаше, беше доста приятно в тия чил сешъни на BMX да си караме с майните. Другото, което е от другите градове, идваха на трипове, ние ходихме на трипове и като цялата тази комуникация с хора из цяла България беше много приятна. До ден днешен тези хора са страхотни и се радвам, че ги познавам и всеки един от тях ми е помогнал в нещо и в изграждането ми на моя характер. И може би тук е времето да си говорим вече само за BMX неща. Слави пита, преден баланс как? Предният баланс беше някаква такава естествена еволюция над предишните два баланса, които са по-лесни. Като именно Hang 5 и Pedal Hang. Hang 5 още в Пловдив го бях заучил много лесно. Там и другите момчета го правиха много, в смисъл на много дълги разстояния. И вече като отидах в София да бъда студент, някакси ми стана скучен този баланс, защото можех навсякъде да го правя колкото си искам и взех да правя Pedal Hang. При Pedal Hang по-неудобно и може би е най-гаден, защото кракът ти е долу на пега вързан, другият ти е на педала и когато се обръщаш напред, шансът да си закачиш краката в кормилото е най-голям. И вече като научиш това нещо, може би предния баланс идва още по-лесен, защото краката са ти качени още по-нависоко и шансът да си ги закачиш при обръщане в кормилото е още по-малък. Другото, което усетих на Pedal Hang е, че мога да си придърпвам колелото с крака, който е на педала, когато задната гума пропада и по този начин видях, че не е задължително да бутам с ръце и ръцете ми да се изморяват и ramена, а пък мога с краката да си го придърпам. И в един момент взех на НДК да го цикля, там е широко, равно, вечер нямаше хора и същия принцип. Опирах си бедрата на кормилото, докато задната ми гума не падне и така лека по лека я придърпвах и се научих да го правя с тялото ниско долу, реално колената сами ниско долу до лапата и така взех да му хващам точката на баланс и по същия принцип като с Pedal Hang да го придърпвам, когато задната му пара, а не да се натискам с ръцете, защото те просто се изморяват на дълги разстояния, като правиш много дълго разстояние на преден баланс. И другия подобен въпрос е как научи Whiplash, с кой крак стъпваш на предния пек и можеш ли го наобратно, защо? Whiplash е от Hang 5 да си пуснеш рамката и да стане един обратен tailwhip, като си стъпвам нормално, както си правя с левия крак на пега и оттам го побутвам с коляно, докато му оставям свободно място. Бутам си свободния крак настрани, докато бутам с коляно надясно и той тръгва. Пак е било някаква такава flatland игра, а и аз се бях научил да правя foot jump whip-ове наобратно, т.е. в обратната посока и вече може и да ги хващам и да ги стъпвам, така че цялата работа беше, когато колелото е пред мене и съм на баланс, да съм достатъчно стабилен, че с крака, който ми е на пега, да се избутам, да скоча нагоре и да го пресрещна. Това беше. А що не го мога наобратно, защото съм се опитвал наобратно. Първо не мога обратен Hang 5 и да го направя целият трик огледално, това няма как, а иначе някои хиксари го пускат и после си го прибират и стъпват пак. Това с прибирането някакси никога не ми е било интересно, не знам защо, може би, защото тогава вече съм набиван очи колко е флетърски този трик, пък аз дори да съм правил нещо от флетленд стила в стрита, исках да си изглежда, да изглежда окей на стрит. Примерно с Hang 5, като качиш едно ръбче и го слезеш в края му, ако има друг ръб и оттам се пренесеш на заден баланс, това изглежда доста плавно, отколкото да тръгнеш да пускаш някаква рамка и тя да се превере обратно и да, стига толкова. И стига толкова за BMX. Боги пита, кога ще ми оправиш 30-ката? И когато ме викнеш и ми кажеш направи това,
Аз ще го свърша. И последно остана, как успяваш да си най-добрия съпруг на света. Разбира се, това е от моята съпруга. Може би защото виждам в нея най-добрата съпруга и аз искам и аз да съм най-добрият съпруг към нея. И от толкова много говорене за BMX ще кажа, че всичко е баланс. Така че може би и дрифта е баланс, и BMX е баланс, и брака е баланс. Тя е страхотна и аз трябва да съм страхотен за баланс. Айде, чао. Няма чао, забравих нещо. Първо, момче пита, обдухване на Нисан на кога? Обдухване е един вид принудително вкарване на въздух. На това нещо решихме, че няма такъв смисъл по няколко причини. Относно турботата, VQ35D е абсолютно no-go. Каквото съм видял, се е щупило. Боги направи една кола с компресор, абсолютно същата като моята кола, просто е лилава, 2006 година, наистина американска, нали същата. Направи там, конете бяха нещо около 500 май беше. Говорил съм с Волен за същия сетъп, но за дрифт кола, reliable да е, 50% гейн, демек от 300 заводски стават на 450, но това пак е някакво междинно, демек Pro 2 кола. До година най-вероятно няма да има Pro 2, ще има Pro M и Pro 1. За Pro M 450 коня не. Ще седим на едно място и гумите ще свършват бързо. Няма никакъв смисъл, имаме перфектен баланс между сила и гуми, като ако лекне още повече, имам някакви още идеи за тази зима, за диета. И варианта с компресора се отказах за него. Пък другото, което не сте ме питали, ама така иначе го гледате през целия клип, дай. Чакаме дай. За едно удостоверение срещу 100 лева да кажа, че технотестът е валиден. И после тази кола след регистрацията да видим какво ще е времето и как ще се покара, как ще се държи. Въобще кола ли е, не е ли. Издавам, че имам две модификации от към комфорт, които смятам да я направя. По-нататък едното нещо пристигна, изкрито отзад, а другото му чака вечерния петък, за да го поръчаме, защото трябва да мине тънко и като сме близо до черния петък, шо не. И така, има едно последно каране за тази година, което е под въпрос, защото, както чувате, вали много и прогнозата е да продължава да вали. Ако има един ден, събота и неделя, ще направим една къса сепарева баня с Вахрам и Деков и който дойде още. И после колата ще се разкомплектова, като много искам да изсмена цвета. Имаме един много любим цвят, който ми се иска да го направя, но той е само с боя. Такова фолио няма. Другия вариант е да си остане бяла. На същата схема, която правя с черното фолио, което го виждате на всякакви парчета, да продължа да го правя с бяло. Какво значи това? Броните да са бели от боя, пък всичко останало да е бяло от фолио. Не знам. Наистина не знам. Като стигна до там ще го помисля. И така. Сега вече чао.